Здравейте и добре дошли в канала ми. За днешното видео мисля, че имам най-готината идея. Предстои ми пролетна трансформация, след която ще ме видите с чисто нова коса, чисто нов маникюр, грим, туалет, прическа. Общо взето, визията ми ще се промени от това на това. Така изглежда косата ми преди. Нямам търпение да видя след това как ще изглежда косата ми. Никога не съм се виждала с толкова дълга коса, така че... Когато ви споменах, че възнамерявам да удължа косата си, някои от вас ми писаха да не го правя и да си призная, малко ме стреснахте, но мисля, че беше време за промяна и аз направих доста добро проучване преди да избера бранд, на който да се доверя. Hair Talk Extension се свързаха с мен в най-точния момент. Създателя им е германец и несъмнено немското качество спечели моето доверие. Косата е напълно истинска, много е мека и се прелива супер естествено. Прикрепена е за моята коса чрез хипоалергенни стикери, което прави горната част почти невидима, тъй като аз имах притеснения да не духне вятър и да се види горната част, в която косата е закрепена, но за щастие няма такива проблеми. В долната част сложихме 40 см кичури, а по-нагоре, за да се прелее с моята, 25 см. Не се наложи да променяме нищо в цвета, имаше точно същия като моя естествен, което беше супер. За съжаление, няма как да ви дам информация за цените, тъй като се слага само при предварително обучени фризьори, така че няма как да си купите удълженията и да си ги сложите сами, но се предлагат в много салони тук в България, както и в повече от 50 страни по света. Усещане е много лека, въобще не чувствам, че има нещо, не я чувствам тежка, не в никакъв случай. Даже ако я бутна отзад, ще забравя, че имам добавена коса. Страхотно. Супер. Супер, много се радвам. И аз. Какво ми мирише? Не, да не, не, не. Това като балсам без отмиване. Това е да, балсам без отмиване, който не омазнява, хидратира, така че всяка сутрин можеш да си го слагаш при себе. Представане. Аз поне три пъти на мен, защото съм на моята. Просто се е живо косата. Виж ли сега колкото е живо? Да. Хидратира се. Да. Не е живо, но се хидратира. Колко ти отива дълго коса. Чак и аз не мога да си вярвам, че толкова съм се забавила. A few moments later. След като косата ми е подновена, е време да подновим и маникюра, защото е в потресаващо състояние. След като ногтите са оформени, е време за избутване на кожичките. Аз лично предпочитам да не ги режа, единствено ако има нещо, което стърчи и трябва да бъде премахнато, тъй като колкото повече ги режем, толкова повече растат и имат нужда от премахване. Получава се нещо като омагьосан и досаден кръг. След това е време за лак. Основният цвят, който избирам най-често, е телесен, а рисунките обичам да са само на няколко пръста и да са по-нежни. В случая се спрях на цветя, които идеално ще допълнят пролетното ми настроение. Предпочитам гел лаковете, защото издържат по-дълго, а и изглеждат по-добре. Обикновено нямам време за маникюр и го подновявам само в крайен случай. И точно за това моят стои по месец, въпреки че е препоръчително да се сменя на 2 седмици. Вече сме почти на финала от моето преобразяване и е време за грим. Откакто имам новия фондютен на NYX, не съм спряла да го ползвам. Страхотно покритие, абсолютен мат и не се усеща тежко. Още от сега си знам, че като свърши тази опаковка, със сигурност ще си взема нова. По същия начин и с коректорите от тази серия, при мен са по-покривни дори от Shape Tape на Tarte. По-лесно достъпни са, има ги в Европа и много често избирам тях пред другите си коректори. Използвам 2 цвята, които смесвам, за да получа перфектния. Нито фондютена, нито коректорът имат нужда от пудра, но въпреки това слагам, за да се чувствам по-сигурна, а и за да се прелеят по-добре бронзера и останалите неща, които ще сложа на лицето. Време е за новата палитра на Urban Decay. Това е по-голямата и по-добрата сестра на Naked 1. Толкова се радвам, че я обновиха и направиха с актуални цветове, които са адекватни за сегашните времена, а идеята им да направят по-големи цветовете, които се използват най-много, е просто гениална. Харесва ми и това, че са добавили прасковения цвят, който
който внася свежест във всеки грим. В описанието ще откриете правилата за участие в играта за спечелването на тази палитра, плюс база за сенки отново от Urban Decay. Напоследък не правя нищо особено в грима на очите си, просто слагам цвят в сгъвката и с тъмно кафяво правя очна линия, с която подчертавам погледа. В момента палитрата Tartist е моя любима. Подчертавам скулите с бронзера, който стои много естествено, цветът е супер балансиран и много силно се надявам продуктите на Tarte скоро да бъдат по-достъпни за Европа, защото са наистина страхотни. Следващата стъпка е руж и отново използвам Tarte, подариха ми го при закупуването на останалите им продукти. Смесвам двата хайлайта от палитрата и ги нанасям в най-изпъкналата част от скулите, а след това, за да се прелее всичко и да изглежда по-естествено, слагам от двата цвята Glow Cake-ове на Pixi. Изключително впечатлена съм от пигментацията на цветовете и от качеството на козметиката им, страхотни са. Озарявам с хайлайт вътрешния ъгъл на окото и слагам спиралата на Urban Decay Travel Maker, подчертава и разделя миглите и не се разтича, изпробвана е дори с плач. Завършвам с любимата си комбинация от молив за устни и червило. Молива е Strip Down от MAC, а червилото Sugar Mama от Huda Beauty. Грима е завършен и остава само туалета. Панталона и потника са от Zara и в момента са мои абсолютни любимци. Изглеждат супер сладко, а и са много удобни. Надявам се, че ви е било приятно да гледате видеото. Ако е така, можете да го харесате и да се абонирате за канала ми. Не забравяйте да се включите в играта за палитрата на Urban Decay. Това е от мен за сега. Чао и целувки!